Златна кутия за МФС изумруди беше продадена на търг в Нью-Йорк за 665 000 долара. Около кутията има интересна българска връзка. Ценният предмет е бил подарък от руския император Николай II за българския посланник в Санкт-Петербург Димитър Станчов. От надпис на вътрешната страна на капака става ясно, че скъпият подарък е бил направен по повод мирната конференция в Хага от 1899 година. Кутията за МФС е изработена от бижутерската фирма на Карл Хан, един от най-важните доставчици на бижута за руския императорски двор.